с галактически чудовища. Очаквайте скоро, само по Cartoon Network. Никога не е скучно, щом Джони и гениални. Ако си мислехте, че Гъмбъл и Дарвин са две странни птици, паркът би трябвало да е мирно и тихо място, но щом командват Мордекай и Ригби, това определено не е така. Остани с Cartoon Network, следва Парк Шоу, вероятно с поредната катастрофа.